Здравейте! Да ви питам, вие какво учите? Уча туризъм и съм последна година. Супер! Как се казваш? Елина. Какво ще препоръчаш на кандидат-студентите по туризъм тази година? Да изберат туризъм, защото това дава една наистина много добра езикова подготовка, с която може да пътуват още повече. Ти как се казваш? Аз се казвам Василена. Супер! Ти защо избра да учиш туризъм? Защото може да се реализираме както в България, така и в чужбина. Стимулираме нашите студенти да участват в редица научни форми, да участват в редица проекти, научно-изследователски проекти. Разбира се, младите хора, които сега прохождат в науката, трябва да се даде подкрепа и да се бъдат насочени в тази сфера. Това го правим, като ги използваме за събиране на информация по тези научно-изследователски образователни проекти, за обработката на тази информация, за влизане в началните стъпки на изследователския процес. В лявата част на знамето има национален орнамент, изпълнен също в злато. Площта на Казахстан заема 60% от Централна Азия, 2,7 милиона квадратни километра. Има брегова ивица на Каспийско и Аралско море. Добре, аз ви благодаря. Няма други, нали? Ти учиш туризъм, нали така? Да. Супер! Как се казваш? Мона, приятно ми е. На мен ми е приятно. Как се виждаш след 10 години с тази професия? Ами аз по принцип имам много мечти. Една от тях е да си имам собствен хотел или пък да бъда екскурзовод. Има много възможности и предполагам поне една от мечтите ми да бъде реалност, като да си имам хотел. Страхотно. Каза за екскурзовод. Какви езици говориш? Говоря силно казано, но учиме 3. Кои са тези 3 езика? Английски, гръцки и руски. Супер, благодаря ти. Много успех ти пожелавам. Благодаря. Всички искате да отваряте хотели. Това ли е нещо, това ли е най-доброто? Аз по принцип хотел искам, защото и такова съм завършила. Хотелиерство. Рентьорство съм завършила и то пак е професионална гимназия по туризъм Тук в Благоевград. в Банкя. Защо младите хора трябва да изберат Югозападния университет и по-специално Стопанския факултет? Младите хора са добре дошли в Стопанския факултет. Това е една изключително добра възможност за тях. Тя е свързана с качеството на обучението, което Стопанския факултет предлага, но също така и с възможностите за реализацията им след като завършат. На този фон, разбира се, трябва да кажем, че тук се предлага както бакалавърско, така и магистърско, а и докторско обучение. Кои специалности са по-желани сред младите? Всички специалности в Стопанския факултет са много интересни, много привлекателни. По-специално обаче бих искала да спра вниманието си върху специалност туризъм. Тя се изучава в 3 степени, за които споменах преди малко, и дава много добри възможности за реализация на завършилите я. Могат да се реализират в сферата на туризма, разбира се, в хотелиерство, ресторантьорство, туроператорска и агентска дейност. Могат да работят и в държавната администрация, разбира се. Възможностите са много, както в страната, така и в чужбина.
Казвам се Георги Кръстев от град Дупница. Студент съм в Югозападен университет на Нов Трилски. Първа година, първи курс, специалност туризъм. Намираме се в учебна база Бачиново. Тук изпълняваме стаж по нашата професия, свързан с хотелиерството, по предмет учебна практика, което за мен е хубаво, че още от първата година, от първия семестър ни въвеждат в професията, която с тази цел сме записали тази професия, за да го работим. И от ранен етап ни научават горе-долу с нещата, с които трябва да занимаваме. В България хората са отрицателно настроени, мисля, че няма развитие, но сестра ми също така и други роднини са завършили тук и са доволни и днес работят по специалността си.